Здравейте! Вие сте с YouTube канала на Епични чаши. Аз съм Марио и днес ще ви запозная как може да изключите чата в Facebook и в Messenger. Това ви помага, ако евентуално не искате ваши приятели в Facebook да виждат дали сте на линия. Това става много лесно. Натискаме иконката за Facebook. Даваме горе в дясно трите чертички, менюто, след което натискаме Settings. Даваме надолу, докато не видим Active Status. Натискаме Active Status и ето. Когато това е включено, ние виждаме кога нашите приятели са били наскоро на линия или кога са на линия, както и те виждат нас. Когато изключим, се изписва, че вече ние няма да може да виждаме кога нашите приятели всъщност са на линия, но и те няма да виждат когато ние сме на линия. Натискаме го. Това е за Facebook. Вече може да ползваме Facebook спокойно. Сега отваряме месенджера. Натискаме горе в ляво и даваме надолу Active Status. Ето, тук пак същото, просто го изключваме и вече нашите познати не излизат като активни. Това е. Надявам се, че видеото ви е харесало. До скоро!